Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Това е първата ни среща през септември. Днес в предаването ще ви покажем първата част от обзорния филм, който направихме за 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Той се проведе през втората половина на месец юни в Китен. В него взеха участие фолклорни изпълнители от България, от Украина, от Хърватия. Във втората част на днешното предаване също предстоят интересни минути, защото ще видите класацията ни песен на месеца в пълния й вид. Така че бъдете с нас! Здравейте, радвам се на тази среща тук в град Китен. Как сте? Благодаря, много сме добре и много сме щастливи, че сме тук да покажем какво можем. Изключително сме доволни. Първи път ли сте в България? За първи път идваме на такова мероприятие, на фестивал. С удоволствие дойдохме за участие в фестивала, за да запознаем всички с нашата национална музика. Много сме щастливи, че вие ни поканихте тук в България. От Загреб сме и сме много голяма група. Групата има 60 деца. Знаем за фестивала от някои други групи, от Хърватска, както и от интернет. Тази група е тук за първи път. По-големите, по-възрастната група беше в България преди време. Чувстваме се много добре в Китен. За първи път ли идвате тук за участие в Еврофолк Черно море? Да, за първи път ни, но от мъжката ни група участваха миналата година в Еврофолк в Велико Търново. 2015 година женска група Детелини участваха в Еврофолк Жива вода в Хисаря, така че продължаваме активно да се включваме във вашите фестивали. Добър вечер, дами и господа! Господин Николов, уважаемо жури, гости и участници! Започва официалното откриване на таз годишното 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2019. Тази година участие в него ще вземат близо 50 фолклорни групи и индивидуални изпълнители от България, Хърватия и Украина. Моля да ги аплодираме силно. За 15-та година от 19 до 24 юни Южното българско Черноморие отново ще се превърне в център на фолклорното изкуство отблизо и далеч. Фестивалът е част от музикални празници Еврофолк,
и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. И тази година колективите ще бъдат оценявани в 6 категории и 2 възрастови групи и ще бъдат излъчени носители на почетни знаци, лауреатски звания, първа, втора и трета степен, предметни награди, препоръки за участие, шампионатите от системата на ЕАФ, първа награда Златен Орфей в жанровите категории и гран-при Златен Орфей на фестивала. Представям ви журиращата комисия, маестро Георги Янков, специалист по вокална техника. Господин Дамян Дамянов, хореограф. Госпожа Марияна Нуцова, етнолог и програмен директор на интернет телевизия Еврофолк. Пожелаваме ползотворна работа на журито и успешно представяне на всички участници. Уважаеми дами и господа, време е с силни аплодисменти да поканим пред микрофона господин Калоян Никол, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Той е тук, за да постави официалния старт на 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе 2019. Господин Никол. Уважаеми гости, уважаемо жури, скъпи участници, за 15 години на сцените на Международния фолклорен фестивал са взели участие може би над 2 или 3 хиляди групи почти от целия свят. Аз благодаря на всички участници, че употребяват своето време и сила и талант да могат следващите поколения да имат възможността да бъдат носители на мъдростта на нашите предци. Искам да пожелая на всички, разбира се, здраве и успехи. Искам да благодаря на журираща комисия. Мисля, че ще им е доста трудно при такива хубави групи да вземат своето решение. Също искам да благодаря и на община Приморско, на община Царево за предоставената възможност ние всички да бъдем тук на едно от най-хубавите места на Южното Черноморие. Официално откривам 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе. Да сте живи и здрави и успех на всички! Кажете сега за създаването на този състав. Кога започнахте дейност? Кой е инициатора? От 10 години сме в групата Детелини, женска фолклорна група в Детелини. Желанието може би ни събра. Мерака за фолклорната песен да представяме на селото, това ни събра. Това ни държи на селото.
Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Къде вземате песни за репертуара? Определено гледаме да пееме наши си стари бачевски песни, автентични, пееме и македонски песни от нашия си край Пиринския. Има ли в селото все още възрастни хора, които да казват по някоя стара песен, която вие да записвате и да включвате в репертуара си? Има. Има възрастни жени, които му обичат да пеят. Да. Помагат ни. Голямо желание. Правиме съвместни концерти. Да, има и по-възрастна битова група, женица. Те пеят също такива автентични, стари бачевски песни. А какво е специфичното на тези песни в самото им изпълнение? Специфичното е двугласа. Да. Слагането на песента. Исовото, да. Да, исовото пеене, което в нашия район се казва слагане. Слагане, да. Голем да пораснеш, леле голем като мене, леле голем като мене. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Къде идвате и какво представихте на сцената? Представихме въведението за Добружа и също една добружанска песен, когато са жени, са пее. И също две песни от нашия автентичен фолклор, професор и Ширково. Нашите песни не са пеят от други места, само ние си ги пеем и те са автентични за професор и Ширково. Защо се казва така село? Казва се така, защото първият професор в България, който е географ, той е работил в Иширково и затова взимахме това хубаво име. Най-напред да се представите. Откъде са тези дечица около вас? Кои институции представляват? Някои от децата са към Общински детски комплекс Ямбол, а другата част от децата са към читалище Зора, пак от град Ямбол. Как се работи с децата? Весело. Колко е най-малката ви възпитаничка и най-голямата? Най-малката е на 6, най-голямата е на 12.
Старая се да се придържам към нашата фолклорна област, тракийската. Следвам и странжанската област, а днеска даже едното дете изпя и северняшка песен, която е точно за нейния глас. Изпя е прекрасно. С удоволствие ли ходиш на репетиции? Да. Какво правите по време на репетициите? Ами пеем. Как пеят? Ами с някои песни, които баба ни казва. Колко песни вече знаеш? Много. Радваш ли се на наградите, които получи? Да. Къде ще ги сложиш? Ами, мама ще ми ги сложи някъде. Обичам чужда сметка, да му седна до нощеска, та пълна маса с питиета, та с разни други бизета. Вино пия без пари, щом кръвта ми силно ври, да почерпят ли ме с ракия, там съм първия пития. Габровец съм, то се знай, от държавния кравай, с умение яйцака да обирам му каймака. Студено топло преценете, и на котката опашката срежете, че тя, както е дълга, докато от вратата на стаята излезе, студеното отвън ще влезе. О, Майя и Лович събрани в едно, годините бързо летяха, косите ми сляха. О, Майя и Лович събрани в едно, годините бързо летяха. Косите ми пълни са днес с сребро, сърцата отново се сляха. Представляваме град Полски Тръмбеш, който се намира в централна северна България, на левия бряг на река Янтра. Групата е създадена през 2013 година. Миналата година чествахме 5 годишен юбилей. Участваме активно в живота на общината. Имаме много награди, първи, втори и трети, от различни фестивали на Република България. Изпълняваме репертуар на съвременна стара градска песен. Какви са впечатленията ви от концерта тази вечер, от атмосферата на фестивала? Атмосферата на фестивала беше много добра. Възхитени сме от участниците в фестивала. Имаше много участници от различни страни, от цялата наша страна. Всичко беше на ниво. Денью си има, мамо, кышки високи, а по
кръстюни има, два брези бивола, с тях орена нива, с тях си дърва кара. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз, тъй се случи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз, тъй се случи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Заигра се хоро голямо, на кабата мамо край село, на кабата мамо край село, край село, край нашта къща, край село, край нашта къща, до белата мамо братица. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз, тъй се сучи, тъй се преди, тъй се тъше радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз, тъй се сучи, тъй се преди, тъй се тъше радо. Намръкнала и станчица, станчице ле хубава, на студенти стар кладене, станчице ле ги сдава. Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за месец септември, това означава, че ще видите класацията в пълния й вид. В началото ще си припомним, които са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец август. След това ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кога ще отидат музикалните ни награди. А в края на предаването ще видите и четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове през септември. Сега започваме с предложенията на месец август. През август 2019 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме песента «Що ми е мило, ем драго» в изпълнение на вокално трио към Народно читалище Пробуда 1907, село Тетово, област Русе. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча «Мома Софиянка» от репертуара на вокална група към Народно читалище от Извора 2013 «Сапарева баня». Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец август. Юначе, Лудо и Младо пее женската фолклорна група към Народно читалище Орфей 1947, село Ерма река, община Златоград. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец август. Слушаме песента «Кучийка тича». Изпълнява женска фолклорна група «Славей» към Народно читалище Съгласие 2007, село Жабокрът, община Кюстендил. Така изглеждаше класацията през месец август. Сега е време да обявя и песента победител. Тя е със заглавие «Що ми е мило, ем драго», а изпълнението е на трио Пероника от село Тетово, област Русе.
Изпълнителите очароваха вас, телевизионните зрители, и вие отредихте те да заемат първото място, така че казваме честито на изпълнителите, честито и на вас, зрителите, и на художественият ръководител на формацията, госпожа Павлина Андреева. Нека се насладим на тази прекрасна песен още веднъж. Що ми е било, било лем драго, с друга града, мамо, юкян да имам. Що ми е било, било лем драго, с друга града, мамо, юкян да имам. Леле, барай, барай, и до любимия ми момент, този с менчето. Щом той е пред мен, това означава, че ще разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Дивидите са нашите музикални награди, продукция на Еврофолк Велико Търново. Първото е за Силвия Ангелова от град София. Честито казваме на първия печеливш. Наградата ни ще пътува от старата към сегашната българска столица. Втората награда вече спечели Огнян Балканджиев от град Русе. Честито казваме и на господин Балканджиев от град Русе. Остана още една музикална награда, DVD с фулклор, и тя е за Митка Рашкова от село Раданово, община Полски Тръмбеш. Честито казваме и на госпожа Рашкова от село Раданово, община Полски Тръмбеш. Е, приятели, честито на печелившите. Всички вие, които не успяхте да спечелите този път, сега ще ви представя новите 4 песни, които ще участват в класацията ни през месец септември. Имайте възможност да гласувате за някои от тях и да спечелите музикална награда от нас. Кучийка Тича е първата песен, за която може да гласувате. Тя е в изпълнение на женска фолклорна формация Славей от село Жабокрът, община Кюстендил. Нека да слушаме изпълнителите и да им се радваме, да видим дали ще успеят да спечелят вашето внимание. Аз съм сигурна, че да. Кучика тича пред мулика, кучика тича пред
Яче, Лудо и Младо. Така се казва песента, която влиза като второ предложение в септемврийската ни класация. Изпълнителите са от село Ермарека, община Златоград. Да се насладим на изпълненията на родопчани. Шопска китка ще звучи следващите минути в изпълнение на младежка фолклорна формация от извора град София. Изпълнителите са снимани в Арбанаси, едно прекрасно селище край Велико Търново, така че нека да ги гледаме и да им се радваме от сърце. Ивано Йованке. Изпълнителите са от мъжка фолклорна група Змей Горянин, село Зверино, община Мездра. Това е песента, която влиза като четвърто предложение в нашата класация. Слушайте как пеят господата от Северозапада. Yeah.
Йовано. Йованче, твоята майка мори тебе не те пуща. Край мене да дойдеш, душо, сърце мое, Йовано. Приятели, това е всичко от нас за днес. Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път по същото време.